сега ще видя тапащината дали е повсеместна, защото от другата страна се обърнал камион в шанеца отстрани, влязе в канавката. От тук, тая посока, не знам дали е станало нещо и ме съмнява, че тапаците намалят за да гледат. Ей го сега какъв е трафика тук. Не знам дали е станало нещо от тая страна, но това, което ме съмнява, че наистина намалят за да гледат и само заради това става тапа. Е, сега като изляза горе на чисто, ще видя. Може и тук нещо да се надънили един в друг, именно заради това, заради гледката. Ама... Е, всъщност горе има жандармерия. Полиция има, явно от тази страна станало нещо. Ама и мантинелът са бутнали. Да. Така се случва, като ви излъжа снега, така се случва. Е, приятно, съжаление. Ево, той се е завъртял, тук ударял в бетона и оттам у шанеца. Или някой го е засекал. Шофьорски неволи. Той се опита да паркира тук, а пропусна е там сухото място и не прецени, че отдолу е лед. Аз обиколих паркинга. А тази сега ще пробва пак, а? И да пробва пак и да не пробва, ефекта е нулев. Не знам какво са ръсили на целия паркинг, не знам какво са правили. Той не може да спре, сега пак ще пробва его. Упорите, а? Рече да захапе. И сега ще видим дали ще забуксува или... А сега да видим, а? Ще избяга ли? Може пък и да го нагласи. Може и да не го нагласи. Нищо не правиме, просто трябва да се откаже. Може и да не се откаже, може и да упори де. Обиколих аз паркинга, гледай ги и тия места, които се падат нагоре, гледай ги и ония отдолу, които се падат. И на двете места е горе-долу едно и също. Излизането е оттам е... стъкло. Излизането от другата страна същото. Буквално е като тук, както е светнало. А е просто... муцка. Е тук пред мен, дето има сухо петно, защото някой е стоял явно на щеска, като е валял, е правил пауза. Тук не ми се вярва някой да е минал нещо да е поразил. Това е оттъпканото. Днес како има някакъв мегдан, гледам го, че оттам се опита да се покаже слънцето. Ако има някакъв мегдан да напече го разтопи, това ще е хубаво. Тие тук явно въобще не е бават да е бават да минават францецата. И днес ще е така. И се чудих много дали да отида е там отгоре. В крайна сметка си викам, не е тук ще, защото не знам как ще изляза до вечера. Но това наше ще се усети ли да не захапе на леда или... Или това ще направи номера на китайката. Що му пуска аварийни? А, не. Усетил се, може би, че няма да стане, се получи. Не знам, парко места има, не знам, що не искат да спират там, ама... Сигурно поради причината, поради която и аз не искам да спра. Ма... Его колко снежец е наваляло. Ето само е поръсило. Два пръста е наваляло. И тук на джедето право са му разказали играта. Нема кой да мине грам да поръси. Което е огазено, огазено и толкова. И няма значение, че отсреща има камера. Тя най-вероятно е сложена заради колонките. Е, дето гледам сам. Другите две гледат към паркинга. Няма да го бъде номера на китайката. Забивам, пускам пауза тук, пък който иска да ме мърда да идва. Питам аз как да тръгна на туалет после. Празен. Да са минали, да са фърляли нещо между камионите и дойде. И някой ще каже, даре, какво ще стане. Ми нищо, те като са го фърли вечерта към 2-3, ако е минал някой да наръси и не е голям паркинг, някой да каже, че е голям, тук са сигурно 10 места, там отдолу са 15, не повече. Не е за 200 камиона паркинг.
да минат да наръсат между камионите, те като тръгнат сутринта, ще го разнесат и това нещо ще дръпне обаче. М-м-м. Така, бухам и аз паузата тук и това ще му е. Пак до вечера като тръгна, колко е 9 часа, до вечера като тръгна в 8, ще го гледам.